Замисляли ли сте се, защо често срещаме хора, които ни критикуват? Ако думите им ви нараняват силно, може би вътре в себе си носите убеждението «не съм достатъчно добра, няма да бъда приета такава каквато съм». Истината е, че този човек не създава болката. Той само активира вътрешен глас, който вече съществува. Външното критично отношение показва част от нас, която чака да бъде осветена и излекувана. Моделите, които се повтарят, всъщност са уроци, които ни помагат да погледнем вътре в себе си, да видим ниската самооценка, неувереността, страха от неодобрение. Докато урокът не бъде осъзнат, ние ще продължаваме да привличаме сходни хора и ситуации, не за да страдаме, а за да видим корена, да го осъзнаем и да го променим. И когато излекуваме страха, болката, убеждението, моделът се разпада. Болката спира да се повтаря. Светът навън започва да реагира различно, защото ние самите сме различни. Започваме да ценим повече себе си, ставаме по-уверени, създаваме едно усещане за стойност, сила и свобода. И веднага забелязваме. Хората започват да ни уважават повече, привличаме по-здрави отношения. Токсичните взаимодействия вече спират да се появяват в живота ни. Това не е магия. Това е трансформация. Истинска вътрешна трансформация. Ако усещаш, че вече е време за тази промяна и имаш нужда от подкрепа и насоки за по-дълбока работа с тези модели, с радост ще ти помогна. Можеш да се свържеш с мен за лична консултация.